Доброе утро, милые мои, и добре дошли. То есть влог отново на края. Аз направих влог след няколко седмици. Не правих видео на YouTube, защото бях много заета. Вие, както знаете, аз направих моят маратон за отслабване, 6-дневен детокс маратон. Къде аз, мой треньор Емили, ние взяхме 30 момичета и сега е марафон е процеса. И всички 30 момичета са на пътя към красиво и здраво тяло. 100% те ще имат много хубави, супер яки резултатите за кожа, за килограмите, за тегло, за сантиметрите. И аз с вас ще споделям следващия влог, защото следващия влог ще запиша, може би следващи седмица и нашия маратон ще приключи някъде в събота. Сега ние всички общуваме телеграма, те имат тотален контрол от Емили за храна, какво те ядят, колко грами и всички други неща и от мен за тренировките. И сега все, още получих само позитивни отзиви и надявам се все пак, все така ще продължава. И нямам търпение да споделя също с вас техни резултати, защото това е също моята награда, не само на момичета. И следващия маратон ние започваме през януари, там ще бъде двата маратона от 8 до 13 и или от 13 до следващия маратон ще бъде от 13 до 18. И сега 6 места са заети, защото все още ви можете да се запишете по старата цена 49,99 лева, къде 30 лева са за продуктите, който ние ще ви изпратим за отслабване. И 19,99 само за консултации, менюта, тренировки и за самия маратон. За следващия маратон цена ще бъде по-висока. Но защо днес реших да направя влог? Защото днес ще бъде много интересен ден, много интересен уикенд. Днес е петък. Ние с моят съпруг и с негови приятели пътуваме до Истанбул. Моят съпруг има компания и те ще имат рождественска Christmas party в Истанбул. И затова днес ние пътуваме до там. Утре те ще имат. И аз ще ходя същото. Те ще имат Christmas party там. И ние също ще срещнем с нашите приятели, които живеят в Истанбул. И сега тук време 9 сутрин, ние продължаваме пекинг. Там е нашия куфар. Гена все още спинка. Чакам го. И след това чакам нашите приятели да ни вземат, защото ние пътуваме с кола. За първи път съм пътувала с кола до Истанбул, не знам как ще бъде, не мога да ви кажа, че съм excited, защото свикна да пътувам с самолет, така беше по-лесно, само 1 час самолет и ти си в Истанбул, а тук сега трябва да караме 8 часа, не знам колко време ще прекараме на граница, надявам се, ще бъде всичко бързо и надявам се, всичко ще бъде хубаво. Ще погледнем. Но както ви знаете, аз съм много позитивен човек и винаги така се отнася към всичко с позитив, позитивизъм, не знам как точно трябва да кажа. И затова за сега не мисля за лоши неща, ако за нас ще бъде малко трудно или неудобно, защото ние сме трима отзад. Но все пак ще погледнем. Отново да ви покажа моята ЕЛХА през деня. Тук ние закупихме такова дядо Коледо. Тук има такива подаръци. Ние няма да срещнем новата година тук в България. За къде ще отиваме? Също още направя влог. За вас ще бъде хубава изненада, защото също ще бъде много интересно. И мисля, че ще направя влог само на 29, 30, 31 и тогава ще ги сложа в моят канал. А сега ще завърша моят куфар. You're stuck on my mind, my mind.
just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. So just sit with me, talking through the night until the morning, building chemistry. Ние пътуваме като за една седмица, а пътуваме само за 3 дни. Да, имам малък куфар, но тук имаме вино, защото приятелят от Истанбул иска да ни вземаме за него 5 бутилки вино. Кой е Angels? Какъв там беше Angels? Silver Angel. Така че, ако искате да пиете хубаво вино, розе, трябва да пиете Silver Angels. И там е такова време. Малко е така. Не е хубаво време. Тук съм аз. Моето красиво бежево палто. Искам да покажа палтото. Мога? Мога ли? Ето е моето красиво палто. Това беше подарък от моят супруг Гена. От Масиме Дюти. Много топло, много ми харесва, защото ви винаги питате за моето палто. Но Ген! Моят супруг винаги ви е тъпи игри. И сега решихме да имаме закуска. Дошли сме до наше любиме кафе Мед. Поручихме също отново яйца в чедър, както обикновено. Също взехме капучино. И сега ще имаме закуска. И след това продължаваме да пътуваме. Времето не е толкова хубаво. Малко е, много е студено, искам да ви кажа. Не мисля, че миналата година беше толкова студено. Но все пак надявам се, че след няколко седмица ще стане отново топло, като е миналата година. Тук е с Маргарита и с мен. Тортички. Маргарита иска да опита зеленото кафе. Знам, ако някой ще опита с нея. Поехме, завършихме нашата закуска и само Гена поръчаха още тортичка. Гена! Та много обича да яде сладкото. Не, само ти. Виждате ли? Много готина тортичка, но Гена винаги, когато сме тук на закуска, той яде тортичка. Постоянно. Ти много харесваш сладко, нали? My mind. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Имаме малка почивка тук, да, на бензостанция, и Гена иска да провери след час пътуване, ако той взе ID карта българската и паспорт. Точно е на време, Генка! Аз мисля, че ще бъде по-трудно да караме кола трима отзад, но наред! Ние вече пристигнахме в хотела, нашия хотел в центъра на Таксим, но всички... Хотя беше толкова малки, беше много трудно да намерим място. Сега не съм в хубаво настроение, защото искам да ям. И сега чакам нашите приятели да дойдат да ни вземат и след това ни отиваме да имаме някъде вечерка. И след това ще ви покажа нашата стая. Нашата храна. Аз взех лингвини с морски дарове, Гена взех стейк. И нашата приятели взех различни храна. Много живее. Накрая пристигнахме в хотела, много съм уморена, сега при 2 часа, мисля, че през нощта. Сега ние отиваме да спинкаме и след това утре сутрин отиваме да имаме закуска. Ето ви наша стая. Оп. Какъв е проблем?
днях успех до творя братичку отстаня. Мыслящие проблемы с някав магнит. Сега отивам ми, но отивам надолу да питам на рецепция какво мога да направя. Утре, когато ще имаме хубав свят през деня, хубава светлина, ще ви покажа нашата стая. Сега съм легло. Много съм уморена днес. И сега ще спинкам, ще видя красиви сенища. И утре ние ще имаме голям ден. Утре ние ще имаме първата бранч. След това с момичета ще ходим да направим малък шопинг. И след това ние отиваме на партито. Партито ще започне в 8 часа. И мисля, че ще бъде много готино. Чао, чао, до утре! Сме на бранч в такова Floral Мисъл кафе, много красиво. Отколкото разбрах, тук когато влизаш, можеш да закупиш цветя и също там можеш да имаш закуска. Честно е, за мен е много красиво място. Не видях такива места в София изобщо. Тук са има неща такива за юсички. Ей, колко годи. Ето и чакаме. Завършили нашите закуски. И само моят съпруг и яди. Отново палачинки с нутела, тук има всичко. Уже никто не ест, только Гена. Само Гена. А добре. Ни, аз не виждам никой друг. Да, само Гена. Всички чакат, когато Гена се завърши, нито е палачинки с нутела. Преди това той имаше бисквитка, шоколад и сега още палачинки. Say you love me, say you don't. Just give me something so I can move on. Pull me closer or push me away. Let me know if we'll be okay. 'Cause I can't stand another moment of you playing with my mind. I'm so tired of never knowing, so spell it out. 'Cause I won't stay awake till morning. I won't stay another night. If you're feeling something for me, say it now. Sometimes you don't show it enough. So tired.
Cause I won't stay awake till morning. I won't stay another night. If you're feeling something for me, say it now. Cause I can't wait for you forever. Sing now. Cause I can't wait for you forever. Сюда пристегнули такого интересного места. Один мой маку. Где-то на лицо. И там много красивых. Ай. Я не завершихме нашия първия маратон в субота и искам да ви кажа, че съм в шок от резултатите, които имат момичета за 6 дни, само за 6 дни, защото примерно те имат няколко пъти повече по-хубави резултати, отколкото аз имах. И аз мисля, че аз съм най-дисциплиниран човек, спазвам режимите, тренировки, храна, но те мисля, че още повече по-дисциплинирани от мен. Аз тук видео също се споделя с вас резултатите, защото може би някои от вас не ми гледат в Инстаграма и надявам се за вас ще бъде също интересно, защото ние имахме около 32 момичета и почти всички са имат много хубави резултати и много хубави отзиви. Също ще споделя с вас и да ви покажа. И сега аз отивам до Paradise Mall-а да купя подарък на нашата победителка на маратона. И вземам ви с мен, за да видите как аз избирам подарък. Защото момичета и ние от София, затова ние не можем да ходим заедно с нея. Тя е от друг град и затова аз ще купя подарък днес. Ще запиша всичко и утре ще изпратя подарък за нея по спиди. Сме в Paradise Mall, отиваме до Xiaomi. Всичко е официално. Както ви избрахте, аз ви дадох избор. Какво е искам от победител? Антар, часовник, четка или слушалки? Сега ще ви покажа какво тя избрала. Много ми харесваха. След това аз ви показах такъв умен кантар, също е много интересен подарък. След това беше часовник, такъв фитнес гривна, който ще ви отчетва вашите тренировки и други различни неща. Но ви избрахте слушалки. Тук също има много различни други интересни неща, като примерно... спикер. Също може би мисля, че за мен, че това е много хубаво, можете да го слушате навсякъде, където искате. Но, както ви казвате, решалка. Аз сега ще ги закупя за вас. Надявам се, че е харесно. Това е близко камера делата, не лёг. Субтитры сделал DimaTorzok.
Мерси, чао. Не отдалённая камера? Да. Близко покажи, пожалуйста. Близко показано. И, как вы всегда, можете 2000 реалов от субсидов для подарок на нашу победительку, которую вы избрали. И следующая пицца, что это будет такая, я купила цепи, и что это будет заедно за стек. И если что, получите такой маленький подарок. Хубавая изненада и надеемся за вас, что беше интересно.